Беше 25 януари 1985 година. Сутринта 7 часа тръгнах с джипа и шофьор да отчитаме електромери. Сутринта нямаше никъде нищо. Отчетох Нова Черна, Сяново и влязохме в Цар Самуил. Отчетох електромерите в Цар Самуил. Оттам на излизане за Бръшлен и към Бабово нас спряха полицията и гранични войски мъжи и навърнаха обратно. Пътищата бяха блокирани. Нито излизане, нито влизане. Но в другия случай намерих начин, прибрах се в Тутрахан и почнах да работя в тръбопоста на старата автогара да прави кабелна глава на 20 киловата. След като завърших, ме извикаха в съвета да ми сменят името. Като се появих там за тази дейност, оттам заместник кмета ми предложи една книга, именник, и оттам се избрах име. Той беше някъде около 14 часа след обяд. Когато се появих в общината за процеса там, за името, като влязох, Йордан Симеонов беше заместник кмет, той ми предложи една книга именник. Там имаше най-различни имена и оттам си избрах име. И ме писаха по моя избор името. След като ми записаха името от мен избрано, помолих там комисията да записат моите имена. Иван Керемичиев. Го помолих за името на баща си, понеже той е възрастен, да не се махне съм нататък. И той ми каза, че той го правил и ми каза какво име му е писал. Защото много добре се познавахме с него и той е възстановил него.